Печо. Значи виновният съм аз, така ли? Не съм го казала. Защо ме искаш, прошка? И мен ме е яд, че се провалихме. Искам да се разбираме. Става ли? Да. Добре. Е, ще се явим ли заедно? Пак ли започваш? Не можете ли сами? Приемаш ли? Проблем ли има? Как разбра? Гледаш тъжно. Да. Състезанието, проблеми с Рамиро и Джан. Не са на едно мнение ли? Не, проблемът е друг. Какъв? Можеш да ми кажеш? Мирише странно. Храната! Извинявай. За малко да изгори, но я спасих. Кажи, може да измислим нещо? Сега? Да. По-добре утре. Не, сега. Чакаш някого? Братовчетката на Матео? Не. Друга е. Чул си съвета ми за вечерята? Със сигурност ще й хареса. На теб харесва ли ти? Много. Свещите, цветята, подредбата. Красиво е. Тръгвам. Не искам да преча. Не, Джим, остани. Теб чакам. Ще вечеряме ли? Отговори ми. Харесваш ли Матео? Кажи ми. Симон, как ще го харесвам? Ай, той е от яките пичове. Видя ли, вече говориш като него. Не говоря като него. Научила съм израза от Нина. Имах предвид, че от надутите. Не виждаш ли? Не спираш да го гледаш. Сега пееше добре, но е гадже на Амбър. Пееха страхотно. Ами, ако не бяха гаджета? Независимо дали са или не са, не ме интересува. Не сме ли съвършени? Ние сме най-добрите. И най-страхотната двойка. Приятели, какво правите там? Да не послушвахте? Не, не, не сме видели нищо. Порехме? А, да. За Фелисити. Значи, не я познавате. Когато научите коя е, кажете. Защо искаш да се запознаете? Нали, не ти допада? За какво ти е тогава? Не искам да ни се бърка. Още по-малко да е популярна на мой гръб. Не се прави така. Когато разбера коя е, ще си има сериозни проблеми. Помислиш? Не знам. Става. Става. Коментарът на Фелисити е много точен. Всеки път става все по-добра. Много ми харесва. Знаеш ли, хуморът ви си прилича? Не мисля. Защо го казваш? Защото и нейните изречения са доста сложни, също като твоите. Защо не коментираш в Фапенчик, както прави Фелисити? Ще имаш доста последователи. Има нещо, което не съм ти казала за това. Тишина, ако обичате. Сигурна съм. Делфи има повече мозък от теб. Какво ти е? Не ми казвай, Гастон. Започваш да ме отекчаваш, Делфи. Какво искаш? Казах ти какво да направиш, но ти не ме чуваш. Послушах те. Кажи на гаджето си да изгони братовчетка ти. Така ще помогнеш. Не. Щом не те харесва, няма никакъв смисъл. Не е нужно да си злобна. Това е истината. Не. Той ме харесва, но го е страх. А от другата не го е страх, така ли? Ще млъкнеш ли? Не е нужно да казваш всичко, което мислиш. Добре. Но погледни от добрата страна. Поне имаш някого, по когото страдаш. Аз нямам дори това. Стига, Хасмин. Огледай се. Има хиляди момчета, които те харесват. Знам, но аз не бих желала да съм с тях. Истина е. Но има едно изключение. Не. Не, казахме, че той не е вариант.
Забрави за него. Много е красив. Колко пъти да ти го казваме? Той е... смотан. Да, знам. Изобщо не ми харесва. Той е аутсайдер. Тогава не гледай така, заговори ме. Много те харесва, моля те. Стига, момичета. Да минем към важното. Виж, моето Л е по-едро, а Ато ми е по-дребно. И Нато ти е по-криво. Симон, наистина имаш право. Ясно е. Някой е подменил теста ти. Но не разбирам кой. Да си се карала с някого? Не, на никого нищо не съм направила. Аз имам подозрения. За кого? За Амбър. Забрави ли как те блъсна в басейна? Освен това, каза на нашите, че съм скъсана на изпита. Ами? Ревнува, защото мисли, че между мен и Матео има нещо. Но не е вярно, нали? Не. Тази работа излезе извън контрол. Защо го е направила? Може да не е била само тя. Сигурно някой е помагал. Трябва да се провери. Няма да седя с кръстени ръце и няма да се откажа от пързалката. Винаги можеш да разчиташ на мен. Не знам. Нещо лошо ли казах? Не, не. Каза, че с измама не се стига далеч. Същото е написала и Felicity for Now в Fab & Chic. Как не се сетих веднага? За кое? Че ти си Felicity. Говори по-тихо. Но защо? Тук няма никого. Въпреки това, моля те, не казвай на никого. И така, ти ли си или не си ти? Да, аз съм. Не мога да повярвам. Ке, трябваш ми. Да, какво има? Искам да пееш с мен на Open. А, Амбър? Наказана е, сега е в училище. Амбър? После ще ти разкажа. Сега ми трябва партньорка. Интересува ли те? Разбира се, но не мога. Обещах на момчетата да пее с тяхната банда. Момчета, ще ви разкрия една тайна. Няма нужда да си говорите повече със знаци. Братовчеде, вече съм голяма, мога да се грижа сама за себе си. После ще говорим гласон. Отивам да се преоблека за концерта. Писна ми! Какво става? Не разбираш ли от намек? От един час ти правя знаци. Ще стоиш тук. Първо, казах ти да забравиш за братовчетка ми. Второ, нямам време да си говоря със знаци. Трябва ми партньорка за концерта. Помни си колко пъти съм те спасявал. Днес имам нужда ти да ме спасиш. Амбър няма да дойде. Трябва да пеем с теб. Какво? Ти и аз? Да, няма да ме допуснат да пея сам. Моля те, нека пеем заедно. Нали не говориш сериозно? Намери друго момиче. Има много, които пеят добре. Направих опит и разпитах на парзалката. Но никой не иска да пее. Разбери. Трябва ми помощта ти. Нали не си забравила, че си ми длъжница? Стига, Матео. Не прави услуга, ако после ще ме изнудваш. Пей си сам. Нима, имаш сценична треска? Споко, ще се справим. Ще пееш най-добрия и всички ще гледат само мен. Точно за това не ти трябвам. Като солист се справиш отлично. Песента е за дует. Дует? Да. За теб най-подходяща е Амбър. Аз отказвам. Тя е наказана. Нямам избор. Предложи нещо друго. Хрумна ми да гледаш шоуто, но някъде другаде. Това място е за Нина. Няма начин. Извинявай, Нина. Не ме карай да те моля. Помогни ми като на приятел. Познаваш песента, нали я чу? Хайде. Чух я веднъж, не знам текста. Давам ти таблета и ще я научиш за секунди. За секунди ли? Да. Да не съм машина или робот. Ще стана за смях, ако пея с теб. Звучиш изплашена. Изплашена? Да. Не ме е страх, но не искам неприятности с никого. Извинявай, но няма да пея с теб. Благодаря. И аз това казвам. Че ние двамата, че тримата сме добри. Радвам се, че го признаваш, защото ти не искаш да пееш с нас. Особено с мен. Не, но съм впечатлен. Най-много ми хареса танца ти. Много си добра в движенията. Имаш излъчване. Личи си, че сцената е създадена за теб. Моля? Казвам, че си
страшно талантлива.